Двама решават да станат спортисти и по-точно алпинисти и като за първи път да изкачат един връх 3000 метра височина. Само, че и двамата имали по един дефект. Един е бил много нервен, невъздържан, а пък другия е леко заеква малко. Сега, тъй като нервен върви бързо нагоре по баира, заеква ще не може да го настигне и решава да го извика. Ей, Ипат! Ей, Ипат! Ей, Ипат! Ипат! Ей, Ипат! Ей, Ипат! Иване! Какво се развика такова? Ще падна некоя лавина ни за труп. Абе, папа! Стига пък, абе! Изморявам се, като слушам, не може скача баира. Абе, папа! Стига пък, абе, като се качим горе, ще ми кажеш, бе, ще успееш да горе да го изпъкаш. Стигат върха. Ко пъкаш, бе? Абе, палатките остана надолу, бе. Абе, ти що не ми казва долу, ми горе ми казваш, бе? Алита, пип, и так ти ми казаха, така чем горе да ти го кажа. Ай, сега заради тебе се връщаме обратно ги взимаме. Абе, не са нервирай, бе. Ко няма се нервирам, бе? 3000 метра нагоре, 3000 метра надолу заради тебе. Абе, не мъкай си надолу, че няма време. Абе, не мъка. Удея папа, забрави ми палатките. Сега не мъкаш, късен долу ще го измъкаш. Си задолу палатките ги нема. Къде са палатките, ще убием, идиот? Абе, майтапа са, бе. И нека ви кажа, че това било последният момент.